Така, приятели, днешното видео беше още за вчера, или по-точно за 25 декември, точно за Коледа трябваше да бъде това видео, но реших да го направя малко по-късно. Така, пиша на известни български личности и сега започнах от Ванеслав, или по-точно нас познатия Ванко. Пише на известни български личности и се надявам че ще се абонира. Тук го сбърках, че ще отговори трябваше. Фен сектор. Той ми го видя. Това се счита за им. Счита се. Ето, на вярата има тикче даже. Ето, точно той е. Да. 26 700 монат. Уоу. Той е. Видял го е. Така. Ванко Пъмпер. Той не го е видял. Продължаваме нататък. Христо Тричков. Не го е видял. Продължаваме с Шоу Лигата. Не. Мартин Пенев. И той не го е видял. Филип Чолаков. Той не е само че го видя, дори ми отговори. Аз му писах благодаря много. Не, аз му писах малко по-различно. Се надявам, че ще ми отговори само Барселона, защото нали той е фен на Барселона. Продължавам нататък. Коби. Той ми отговори. Ето вече не го очаквах. Това наистина не го очаквах просто. Не го очаквах. Наистина го видя. Не го очаквах. Дори второто съобщение пак го видял и ми го лайкна. Което много благодаря. Така, той е фен на Манчестър Сити, те са ми горе докато... Те не са им Барселона, защото Барселона е отбора на сърцето, но много ми е тъжно за Манчестър Сити, наистина много ми е тъжно. Радвах се, когато печелиха, наистина се радвах, но вече няма какво да се направи. Наистина няма. Еми, това беше видеото, като цяло. Ще има по-натам видео на FC Mobile, на Brawl Stars може би ще има, на реален футбол, прогнози нещо. Ще говорим за Барселона, някакъв друг клуб. И така. Наистина са много благодаря на клуби, благодаря съм на Филип Чолаков и на Фен Сектор, че поне го видял. Ще му пиша... Благодаря, че го видя. И така, приятели, абонирайте се за канала, харесайте видеото и нека видеото направи 15 лайка, ще се доволен. Да. И това е за днес. Харесайте видеото и нека видеото направи 15 лайка, ще се доволен. Да. И това е за днес. Хайде, довиждане, приятели.